Здравейте, хора! Сега ще направим видео. В стаята ми мога да ви покажа как свира и руска тройка. Сега ще ви покажа моето куче. Завитам се. Махаме му и към мен. Хареса ли ви? Сега ще ви покажа бюрото ми. Ако е разхвърляно, но нищо. Читанка, вече съм в първи клас. Това съм читанка. Ето и моята чанта. Това е чантата ми за училище. Хубава е. Вътре имам сер като чантата. Винаги трябва да имам едно нещо. Със сигурност всички имате българско знаме. Ето да ви покажа и моя Леново. Сега ще ви покажа как мога да свиря на пианик. Може да слушате. Бяхте ли? Ето, и началната школа аз съм снимал видео. Гледайте колко много ноти. Тен-тен-тен-тен. За вас може да не е, който седи на пиано, може да си я купи. Милена Кукчева е точно жената. Ето. Така. Сега ще ви покажа. Имам и под легло. Друго в стаята ще ви покажа и лампата. Хубава е. Но е много пърнка. Така. Гледайте моя канал, абонирайте се за него, дайте палец, дайте в моя канал. Аз ще имам и нов канал, но сега този канал не е за последно. Дайте лайк в Facebook, Янис, се харесайте или се абонирайте в YouTube, Facebook и само тези. Който играе в футбол, да лайкне. А който играе баскетбол, да се абонира. Благодаря, чао!